Да, трудно. Сега в нея отзад стая да... Това може така. Да коментирам кой реши. Съсредоточен по... Така, до тук ли махам кожата? Не, до където е кръвната кост. Да, тук трябва да... Направо изрезам. Мисля, нагоре, той да... Не знам. Не знам хора да е така, защото... Абе, хора. Вие цвета ли кой махат догоре или само до гърдовката? Догоре. Добре. Да. Не съм много добър фотограф. Да се вижда. Да, ще да обърнеш камерата към себе си. Това ще да е готино клипче. И коментатора. Виждате ли сега как колежката отстранява, не знам си какво си? Аз мога да се включа като коментатор. Може. Вижда ли се нещо? Да, вижда се идеално. Браво, колежки. Така. Сега Криси маха старателно кожата от гърбите на жепата. Може на латински. Сега. Малко може на испански. О, Аз на английски. колежката иска да да каже. По въпрос. Ние записваме, защото ще има малко проблем после с запълнението на лигатурите. И за това. После ще го направим. Ще ви цитират, не е толкова сложно. Аз като го четох, ми гледаш доста. Да, то за това. Добре.